Жената поръчва, а аз, като мъж, който, да уточним, не е подчехал, просто ходя да плащам пратките. Анбоксвам пакета, както се казва на чист тинейджърски език, и инспектирам от любопитство. Оказа се детски халат от Капере. И докато се чудех защо ми е поредното халатче, малкият го грабна и не иска да го пусне. В крайна сметка, детето го хареса от раз, а това е най-важният тест. Мек и много приятен на допир. А аз, като един доказан експерт по текстила, особено след втората бира, мога да кажа, че ми изглежда супер качествен. Явно в Капере наистина държат на нещата си. В крайна сметка, детето е щастливо, жената се надявам да е спокойна, а аз съм доволен, че поне този път не платих за някой найлон. Огромно благодаря на бранда за бързината. Сега бързам да прибера кашона и да се престоря, че нищо не знам, преди жената да се е прибрала с нови идеи за пазаруване. Хайде, със здраве!